Здравейте! Разглеждам темата едночлен, като по-специално ще обърна внимание на това какво представлява едночлена, какъв е неговия нормален вид, как се намира коефициента на едночлена, как се намира степен на едночлена, кои едночлени са подобни, как се умяваме да съберем и да извадим едночлени и съответно да разгледаме 10 на брой задачи, които са взети от сборници на издателства Архимед, Клет и Коала Прес. Така че да започнем с това какво представлява всъщност едночлена. Това е израз, който е произведение от постоянни и променливи величини. В случая на първия ред, в примера, който ни е даден, са едночлени, а на вторият не са едночлени, защото имаме действие събиране, изваждане и съответно последния пример, променливата ни е в знаменател. Така че, преминаваме към нормалния вид и коефициента на едночлена. Нормален вид на едночлен е представяне на едночлена, в което има само един числов множител, който е поставен на първо място, а всяко произведение от еднакви букви се записва като степен. Числовият множител в нормалния вид на едночлена се нарича коефициент на едночлена. Коефициента може да съдържа и параметър, както е в втория пример, буква А ни е параметър. Естествено, първият пример, коефициента ни е минус 6. Хайде да видим и степен на едночлена как се намира. Сборът от степените показатели на променливите в самия едночлен. Така че за първия пример трябва да съберем 2 плюс 1 плюс 1, което е 4. А във втория пример само степента на хикс и на z, в този случай 3 плюс 2, което е 5. Буква А ни е параметър. И подобни едночлени, които имат един и същи нормален вид или се различават само по коефициентите си, наричаме подобни едночлени. В примера това са 2 хикс и 5 хикс и втория пример ни е хикс на трета y и 7 хикс на трета y. Така, два подобни едночлена се събират или се изваждат, като се съберат или извадят коефициентите им и се препише буквената част. Тоест, в примера, който имаме е 7 хикс на трета y на квадрат плюс хикс на трета y на квадрат. Имаме да съберем 7 и 1. Защо 1? Защото коефициента пред втория едночлен е единица, а за вторият ни пример коефициента на първия едночлен е 3а, а на вторият е 2, така че събираме двата коефициента, получаваме 3а плюс 2 и преписваме само хикс на квадрат. Не забравяме, че а е параметър. И така, преминаваме към многото задачи и съвсем същинската част. Първата задача е изключително лесна. Едночлен ли е израза? Първият, да, имаме само умножение. Вторият отново да, едночлен е, защото имаме отново само умножение. Минус 3 е отрицателно число. И третия пример, в случая имаме и събиране и умножение, така че реално погледнато тук нямаме едночлен. Втора задача. Представете в нормален вид едночлените и тук имаме 4 примера, които можем да разгледаме. За да ги представим в нормален вид, трябва вече да имаме само една числова стойност, а всички, които имат еднакви букви, да се представят с степени. Така че започваме едно по едно да разглеждаме нещата. Така, 2 хикс y хикс, в случая го записваме като 2 хикс на квадрат y, 3 пети хикс y на квадрат хикс е 3 пети хикс на квадрат y на квадрат. В третия пример вече трябва да извършим и самото умножение, т.е. 2 по минус 3 по минус 2 в резултат 12, а на квадрат хикс на степен втора е y. И четвъртия пример е 3,3 хикс на трета y на четвърта z по 1,233 хикс y на трета z. Какво можем да направим? 3,3 в случай 33 десети, а пък смесеното число става 35, 33, извършваме съответните изчисления и получаваме 3,5 хикс на четвърта, y на 7, z на 8,
Относно буквената част, мисля, че вече ви стана ясно какво се прави. Не забравяйте да натиснете пауза на клипа, когато е необходимо. Трета задача. Определете коефициентите на едночлените. На първия 5, на втория -1, на третия 2 трети, на четвъртият е 2 пети. Не се подвеждайте от хикса. И на последния пример трябва да извършим малко изчисление. Хайде да видим какво имам предвид. 2 на втора в случаите 4, -3 на втора цялото е 9 и по -1 трета. Тоест идеята е да се извърши предимно изчисление, т.е. произведението на коефициентите. Така че имаме -12, в случая имаме по хикс, по y на квадрат и z или коефициента ни е -12. Задача 4. Определете степените на едночлените. Какво беше това нещо? Виждаме кои са ни променливите, виждаме техните степени, събираме ги и в общи линии това е. За първия пример е 2 плюс 1, което е 3, т.е. степента на хикс и степента на y. Втори пример, степента на хикс на y и на z, т.е. 1 плюс 2 плюс 3, което е 6. И третия пример е малко по-сложен, защото трябва да го преведем в нормален вид. Т.е. нещо по-специално. Съответно, извършваме умножения на числените стойности и буквената част я представяме като степени, т.е. имаме хикс на четвърта, y на 8 и z на първа, което е 4 плюс 8 плюс 1, което в случая е 13-та степен на едночлена. Хайде следващата пета задача. Пресметнете числената стойност на едночлена, т.е. имаме 3 примера А, Б и С, като за хикс и y обичайно са ни дали някакви стойности. Разглеждаме направо самите решения. Буква ни е равно на 5y по хикс на квадрат, като хикс е -1, y е 3. Направо заместваме. Нямаме други възможности, така че за израз А получаваме 15. Израз Б. Тук можем да извършим съответните изчисления и да получим за b -3a на квадрат по хикс на четвърта. И чак тогава да заместим с техните равни за 0,5 и за хикс -1,1 втора, което в резултат се получава 9 четвърти или b ни е равно на 2,1 четвърт. Може да видите самите изчисления на вашия екран. Израз С. Отново извършваме изчисление. Какво имам предвид? -2,5 по -1 в случай 2,5, а хикс и y си ги преписваме. Можем да заместим с техните равни, така че в резултат за израз С се получава единица. Шеста задача. Да съберем едночлените. И в случая имаме 4 примера. Какво правим? Ами събираме коефициентите. Хайде да видим как ще изглежда. Първия пример 3х на квадрат и 5х на квадрат, т.е. събираме 3 плюс 5, което е 8, преписваме х на квадрат. Втория пример 2х на квадрат y и -2х на квадрат y. Когато съберат 2 с -2, резултатът е 0, така че като цяло резултатът е 0. Трети пример 3ах на квадрат и 4ах на квадрат. Какво правя? Събирам 3 плюс 4 7, а и х на квадрат си ги преписвам, въпреки че а ни е параметър. И последния пример имаме да съберем 3 едночлена, на които трябва да извършим съответните изчисления, за да можем да съберем дробите, които се получават. Т.е. коефициента ще бъде 1 плюс 1 втора плюс 1 трета и съответно множим по b и х на трета. Събираме дробите, като превеждаме под общ знаменател. Т.е. 11 шести по b по х на трета или като смесено число 1,5 шести b х на трета. Задача 7. Намерете разликата на двата едночлена. Както ги събирахме, така ще ги изваждаме, т.е. в случая ще изваждаме коефициентите и приписваме буквената част.
Така че първия пример 5 хикс и 3 хикс. В случай от 5 изваждаме 3 и получаваме 2 хикс. Втори пример минус 3 хикс y и минус 4 хикс y. Когато ги изваждаме, тъй като имаме минус 4 хикс y, пред него ще стане плюс, така че резултата е само хикс y. Напишем единицата. Следващия пример е 29ab хикс на трета и 11ab хикс на трета. В случая трябва да извадя от 29 11 и да си припиша буквената част, т.е. получавам 18ab хикс на трета. Хайде, осма задача. Направете преведение. В общи линии за първия пример събираме изваждане, втория пример отново събираме изваждане и третия пример имаме вече дроби, ще извършваме някакви действия с тях и отново ще събираме и ще изваждаме. Така че първи пример. Какво ще направим? Коефициентите 1 плюс 7 минус 6 в резултат 2 приписваме хикс на квадрат. Резултат 2 хикс на квадрат. Другия пример. 3 хикс на 5 минус 5 хикс на 5 минус 3 хикс на 5 плюс 5 хикс на 5 имаме плюс 3 и минус 3 и минус 5 и плюс 5, което означава, че имаме като резултат 0. Така че следващия пример 1 трета а хикс y плюс 1,1 трета а хикс y минус 3,1 трета а хикс y минус 2,1 трета а хикс y. Тоест, слагаме в скоби коефициентите, приписваме си буквената част. Смесните числа стават обикновени дроби. Всичките ни са под един и същия общ знаменател, така че се изчислява лесно. И в резултат минус 13 трети а хикс y. Като смесено число минус 4,1 трета а хикс y. Задача 9. Разкрийте скобите и направете преведение. Просто трябва да внимаваме с скобите, откъде започваме и съответно да не объркаме знаците. Винаги започваме от най-вътрешните скоби, внимаваме когато имаме минус пред скобите. Така че, нека да видим и тези решения. Първият пример 9 хикс минус, скоба минус, пак скоба, 5 хикс минус 3, затваряме скобата, минус 2 хикс и затваряме първата скоба. Започваме от най-вътрешната. Т.е. имаме 9 хикс минус, скоба минус 5 хикс, плюс 3 вече, минус 2 хикс, затваряме скобата. Когато отворим скобите, вече получаваме за целия израз 9 хикс плюс 5 хикс минус 3 плюс 2 хикс, в резултат 16 хикс минус 3. Приписваме, защото към него няма хикс и не можем да го съберем. Или съответно извадим. Следващия пример отново много вложени скоби. Внимаваме единствено само с знаците. Започваме от най-вътрешните. Така че в резултат ще получим хикс минус скоба y минус скоба хикс плюс хикс минус y. Затваряме вътрешната и плюс хикс затваряме външната скоба. Това ще ни е равно на хикс минус скоба y минус скоба 2 хикс минус y. Затваряме вътрешната, плюс хикс затваряме и външната скоба. Тук вече отново разкриваме скобите и завършваме съответните изчисления и в резултат получаваме хикс минус скоба 2 y минус 3 хикс, затваряме скобата, което ни е равно на хикс минус 2y плюс 3 хикс, което в резултат е 4 хикс минус 2y. И така, задача 10. Решете уравненията. И двете са дробни. Какво правим? Превеждаме под общ знаменател и да видим какво ще се получи за едното и за другото уравнение. Първото. Когато преведем под общ знаменател, в случая ни е 12, в числител се получава 6 хикс плюс 4 хикс плюс 2 хикс плюс хикс, което ни е равно на 13 12, т.е. смесеното число вече става обикновено дроб. Т.е. 13 хикс ни е равно на 13, хикс съответно ни е равно на единица. И последният пример. Отново, какво правим? Превеждаме под общ знаменател. В случая 28. Тук съм записала в числите малко по-подробно. Т.е. 4 по 3 хикс минус 7 по 5 хикс плюс 2 по 13 хикс и ни е равно на минус 14 по 3, т.е.
В резултат 12 хикс минус 35 хикс плюс 26 хикс равно на 42, т.е. 3 хикс ни е равно на минус 42 и остава вие да кажете на колко е равно само хикс. Не мисля, че ще ви е затрудни. Така че това бе от мен. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Знаете как да се свържете с мен. В описанието ще поставя линк към Facebook страницата, където можете да задавате своите въпроси съответно и когато имам възможност ще ви отговоря. Така че, чао!